Тази неделя, 16 февруари, в предаването "Гласът на Родопите" очаквайте. В рубриката "Битът на Родопите" професор Венцислав Димов ще ни представи, препрочитайки Васил Дечов, воинската служба в родопските народни песни. В "Песни от корените" Хамит Имамски ще ни представи сюжетът и историята в песетта "Сафие Сюльмана Зувала". В рубриката "Специален гост" ще посрещнем отново с добре дошла талантливата и обичана фолклорна изпълнителка Полина Стефанова. Не пропускайте и рубриката "Хайде на Шанлика", в която отново ще слушаме вашите любими родопски изпълнения от Хамит и неговият оркестър и ще ви очакваме отново с вашите поздрави на редакционния телефон. 16 февруари, неделя. Гласът на Родопите на живо в ефирът на Фен Фолк ТВ и Фен ТВ от 18 часа, както и на официалният лайвстрим в YouTube канала на Фен Фолк ТВ. Българското сега и завинаги.